водещи. Благодаря, уважаеми господин председател. По начина на водене ми е процедурата. След като стартира своето изказване колегата Будинов, вие следваше да го прекъснете, той изобщо не беше по темата. Сега той ни занимава тук с неговия праг на възбудимост. Това не е по темата. Очевидно е, че вашия праг на възбудимост, колега Будинов, е доста висок, след като цяла България виска оставка, вие сидите тук тих невъзмутим. Благодаря ви.